Това е истинска гуарнери ли? Да. Може ли да я докосна? Разбира се. На колко е години? Създадена е през 1675 година от маестро Андреа Гуарнери. Това е родоначалникът на рода Гуарнери, ученик на Николо Амати. Тоест, практически това е инструмент, характерен за семейството Амати. Звукът му е типично аматиевски. Може да се каже, че това е първият гуарнери. На такава гуарнери е свирил Паганини. И не просто е свирил. Гениалният музикант е бил луд по своята цигулка и не би я заменил за нищо на света. Въпреки все още ширещата се легенда, тайната на тези инструменти не е толкова в лаковото покритие. Неговият състав е известен. Виж, съставът на грунта, с който са обработени, е уникален и остава неизвестен до ден днешен. Единственото, което е известно, че точно такъв грунт са използвали старите италиански майстори в платната си за живопис. Тоест, Микеланджело и другите са използвали същия грунт за консервиране. Обработено с него, дървото става гладко и твърдо като стъкло и дава неподражаем резонанс и огромни възможности на цигулката. Все едно сядате в Мазерати и се понасяте с неограничена скорост. Горе-долу такова е усещането да свириш на инструмент от този род. Тоест, те практически сами свирят. Разбира се, трябва да умееш да свириш на инструмента, но това става много лесно, защото цигулката реагира на всичко, което поискате да направите. Уникалната възможност да докоснем гуарнери дължим на фондацията Европейска музикална академия. Основната причина за пристигането на професор Федчук във Варна е майсторския клас по покана на академията. Проектът се нарича Университет за теб. За цигулари, които са в стъпката преди университета или преди колежа. Искаме да им покажем, че там няма нищо страшно, че е хубаво да продължат с това, което сега работят и като стигнат до там, че ще продължат да надграждат и че няма наистина нищо страшно, а там дори е по-вдъхновяващо. И за целта всяка година избирам да каня един професор, работещ в университет, с студенти, които не търси той, а търсят него, защото това е една много съществена разлика. И освен това, който е концертиращ. Нашите деца заслужават най-добрите учители, а имаме уникални деца. И си струва всеки един лев и всяка една секунда вложени в тези деца, които ще продължат след това, ще ги аплодираме, си струва и усилието, и парите. След майсторския клас на 5 април предстои концерт на професор Федчук. Концерт номер 3 от Моцарт с оркестъра на Варненската опера в рамките на 20-я Великденски музикален фестивал. Преди това обаче беше поставен финалът на майсторския клас. Можете да си представите еуфорията на децата, има ли шанса да застанат на сцената редом с такъв изпълнител и с такъв инструмент. Thank you.